Не мога повече така. Ко съм направил пак? Да, ти все не си виновен. Ма чакай малко, аз какво направя, като ти се говориш някакви нелогични неща? Нелогични? Ми да, нищо не ти се разбира. Не, ти даже и не се опитваш да ме разбереш. Разбира се. Аз пак съм виновен. Слънце, виж, извинявай наистина. Ще се опитам да вниквам в това, което казваш. Моля се, прости ми. Няма да се повтори повече. Мило! Да? Виж колко е зелено небето днес. Зелено? Небето е синьо. То винаги си е било синьо. Ко съм направил пак?